Айде да не се караме. Стига, да, лошо ми става вече. Още от първия ден да се поверим с един спомен от златния фонд на предаването. Алтена Лиева се усмихва без да подозира какво ще се случи само след секунда. Ето тя пристъпва по черната пътечка и оп! Леле, лошо начало, Кръстев. Защо да е лошо? Просто не е лиснал менича вода върху подиума, за да му тръгне на форума от туп нататък. Да видим обаче какво се случва секунди по-късно на същото място. Ох! Играта загрубя. Другото момиче, а сега играта ще стане направо играчка-плачка. Да видим как манекенката идва. Оп! А сега нека внимателно наблюдаваме как си отива. Оле, мамо! Ела тук! Ставайте! След мен, хода марш, репетираме походка. Само гледайте в това студио, да не си скълчи тук, хубавите, гледайте всички. Напросто, айде вървим, момичета, вървим. Боже, вървим. Леко. Да, леко. Леко. А, така. Ама къде е, бе? Моля те! Лилинце, душко не май. Да не ги изкълчи тези кърченца, ще се разплача жестоко. О, дай да го цункам на мили, дай. Милички, да, ако ги изкълчат нещо, ако ги поврат, батко Роми ще се погрижи, ще ги маже тези кърченца, ще ги чака, ще ги емлоти. Ще ги отглежда, ще ги купре, ще си прави. Защо? Какво е име на това? Гледай, направо ще ги гледай. Мазна фантазия си ти, мазна! Да, аз съм!